Здравейте хора, това е втора част. Вие видяхте в първа част, както винаги абонирайте се за канала и натиснете лайк, камбанка и да, натиснете червения бутон. За сега сме почти вкъщи. Ето тази къща. Ето я. Напълно сама съм. Както виждате, в първа част аз бях с снаха ми и брат ми. Но те са по-надалеч. Те са по-надалеч от мен. Ето ги там. Аз се прибирам вкъщи. Напълна жега. Ето я в къщата ни. Ето я. Съжалявам, просто малко съм болничка. Майко. Ето вкъщи съм вече. Е пълно вкъщи. Тето докато дойдат, аз вече ще си влезна. Майче. Сега е по-добре. Както виждате, ето го и те си прибират най-сетне. Я да видя колко батерия имам. Това видео мина доста скучно. Ама доста. Прибрах се потна. Чао хора, това беше.